Е 2 часа сутринта и аз съм седнал да снимам видео за аниме. После се чуя, що развивам психични проблеми. Но, шегата на страна. Истината е, че в момента снимам това видео. Някъде след около 19 часа трябва да излезе видеото за Том и Джери. И през това време аз сега ще снимам това видео и ще го обработя, за да може да излезе евентуално и за другата седмица. Понеже от месеци приготвям едно специално видео и се чудя се кога ще успея да го вмъкна и реших просто накрая да го направя. И през това време, докато успея да подготвя напълно това видео, да има какво да гледате, евентуално, а не после пак да ви няма бая време. И да, като цяло, сега ще разгледаме за анимето Demon Slayer или по-скоро за хашерите. След малко ще ви дам контекст за тези, които не гледат аниме. Но първо, нека да ви кажа какво ще направим в това видео. Първо ще кажа принципно по статистики как се водят от най-слаби до най-силни хашери. И след това ще кажа лично за мен от най-слаби до най-силни по това кой ми е любим, а не наистина, нали, на най-великите статистики и така нататък. Просто ще си кажа и моето мнение. Но преди да започнем, пак ви казвам просто, в момента подготвям един специален клип, който ще отнеме бая време, тъй като повярвайте ми бая материал събирам за това нещо. И просто ми отнема малко повече време. Та, стига сме се бавили, вие може да се абонирате за канала, да харесате това видео, чай да наместим камерата и да кажете какви видеа бихте искали да видите. Да, това не мога да го изправя, 2 часа, съвета, но евентуално какви видеа бихте искали да видите в този канал. Сега, нека да започваме, като може да се абонирате през това време за канала, за да виждате още такива видеа. По тази статистика, сега не ме съдете, някой може да ме прави в коментарите. Лично аз в момента чета най-вероятната статистика, която има. Най-слабата хашера от всички е Мицури. Хашерата на любовта. Което не искам да съм сега да дискриминирам, което близо според мен е нормално, тъй като тя е жена. Не ме разбирате погрешно, сега да нямам нападки от момичетата, просто принципно жените са физически по-слаби от мъжете. Сега нека за историята на Мицури. Точно така ще ви запозная с историята, техните умения и всичко и ще видим подробно всичко за тях, поне доколкото е възможно. Историята на Мицури е, че е изключително, така да го наречем, с рядка физическа сила при жените. Тя притежава всъщност свръхчовешкото тяло и тя има мускулна плътност, въпреки че има буквално изключително нежен вид и буквално е по-силна от почти всички мъже, да не кажа и всички мъже, и има изключително голям апетит. Тъй като тя не успява да си намери мъж, понеже всички мъже, като виждат, че тя буквално няма нужда от тях, за да я защитат и така нататък, понеже искат жената просто да е нежна и да е мирна, тя се опитва да потисне своите истински емоции и да започне уж да бъде като нормално момиче и накрая дори получава годеник. Обаче вижда, че просто така се получава и става хашера. Хашера, т.е. е една от най-силните войни и не знам, не съм на 100% сигурен, но може би първата или една от първите жени, които са хашери, заедно с госпожа Пеперуда, която след малко и днес ще я видим. Но тя за 100 става хашера. Ами, накратко, търси си мъж там, понеже смята, че ако намери някой, който е по-силен от нея, най-накрая ще си намери мъж и в последствие го намира. И за него след малко. А сега за нейното специално дишане, тъй като както знаем, хашерите имат специален вид дишане, което държи техните най-големи сили. Нейното е любовно дишане. Но за разлика от повечето дишания, нейното е бързо, гъвкаво, с изключително много удари и нейният меч буквално е като гимнастическа ластика, който се разгъва по изключително много начини. И най-добрите умения са, че е изключително бърза, изключително гъвкава
и участва в битки, бие се с Горна Луна 4 и помага срещу Музан, като не успява да победи сама. То тя е изключително силен войн, но проблемът е, че е изключително слаба по емоционален вид, поне според мен. И дали според тази статистика, аз съм съгласен до тук с нея. И точно сега идва и Обанай, Хаширата на змията, който всъщност е мъжът на Мицури. Сега първо за самата история на самият Обанай. Той е роден в Прокълнат клан. Той буквално е държан като затворник и е изолиран, като дори са му разкъсали устата, буквално като Жокера. Това е причината защо носи тези бинтове и не дава никой да му види самото лице. Като и той успява да избяга и се заклева да посвети просто живота си в изкупление, като и с времето се влюбва в Мицури, като и дори в последния сезон, поне за сега, който е излязъл, виждаме как буквално Мицури му праща писмо, в който обяснява как се забавлява с Танджиро, понеже той е много готин и така нататък. И той буквално пича се в беси и направи една от най-тежките тренировки за Танджиро. И причините, поради които той става Хашира, поне нали, според това, което знам, е, че търси изкупление и морално пречистване, като се бори с злото. Това е поне причината, която ни е дадена. И сега неговото змийско дишане, което имитира движението на змия и буквално пича, може да кажем, минава между много тесни пространства и буквално мечът му се огъва и движенията са буквално едно към едно с тези на една змия. И като цяло неговите най-силни страни са, разбира се, той има като Мицури гъвкавост и може да се шмугне къде ли не, особено със своето специално змийско дишане, което му позволява буквално меча му да стане като змия и да се огъва по такъв начин. Като и той най-много използва голяма точност и координация. Участва в битки, сражава се срещу Музан, заедно с Мицури, като мисля, че няма да ви спомням много, но мисля, че те май накрая умират. Лошо! Като и той е отличен в комбинация с други, но сам не е показал кой знае какви умения, освен нали, за изключително добра координация, ловкост и това буквално да бъде като змия. Физически и умствено. Следващата Хашира, която е Тенген, Хаширата на звука, е бивша Хашира, бивша нинджа от клан, където децата се обучават да убиват от малки. И за неговата предистория знаеме, че баща му го е накарал да убие братята си. Ами как? Ами поне доколко си спомням това, което съм чел, че буквално баща му го накарал нещо като на изпит и сложил на всеки от братята му, включително мисля, че и на него, маска. И те не са знаели, че изпитанието е всъщност да убият собствен, нали, евентуално братята да се избиват едни и други, докато те си мислят, че всъщност побеждават някакви хора и спечелят изпита. И накрая той успява да избие братята си и разбира, че просто баща му го е накарал, като и той затова го намразва, но спазва традициите и се жени за 3 жени, за да може неговото поколение да има просто нали, здраво бъдеще и прочее. Да има като цяло здрави наследници и всичко, като и не се жени за една, а се жени за 3 и които тези жени също са избрани от неговия баща, които между другото мисля, че баща му просто има много добър вкус за жени. И неговото специално дишане, което е базирано на ритъм и на експлозии с 2 огромни, така да го наречем, ножове, тъй като не знам точно как се казват тези, като и най-специалните умения са супер сетива, слух и скорост, обаче той не успял да отключи този белег, както и с Ренгоку и още много други. Този специален белег, който дава толкова много сили и по-добре за него, тъй като както знаем, ако го отключиш, ти ще умреш на 25, понеже използва цялата сила, която имаш в тялото си. Като той участва в битка с най-слабата горна луна, т.е. от най-силните чудовища той се е бил срещу най-слабото, 6-тото. Като те бяха всъщност 2, а именно Гютаро и Даки. И той в тази битка губи ръката и окото си, обаче успява да победи и то много трудно.
Като и дори накрая го виждаме как той, дали евентуално се пенсионирал, има си жените, всичко, обаче продължава да бъде най-малкото треньор, тъй като се го помоли да бъде треньор и е бивша хашира. Бивша и много опасна и силна хашира. И той като цяло е умен, силен, талантлив и според мен много добре се справя в битка, но просто няма кой знае колко нужния потенциал и той си е свършил работата, как му се вика в аниме. Сега е време за първата хашира, която сме видели изобщо в това аниме, именно Томиока. Хаширата на вода. И неговата история е, че оцелява от рана детска възраст от нападени от демони, спасен и обучен от Уроко Даки, като и мисля, че неговата сестра го беше спасила и то мисля, че точно на сватбата и не съм много сигурен, но като цяло тя го е спасила, като и тя си губи собствения живот и той точно за това много се нерви и наистина му е много гадно, че сестра му умира, като и дори се запознава с ето този симпатяга, с който стават като братя и тренират и накрая на финалния му изпит, за да стане войн, разбира, че всички са преминали изпита, освен най-добрият му приятел, който всъщност се е жертвал за абсолютно всички и буквално успял да спаси абсолютно всички без него. Което наистина много ме яд, понеже исках да видя той като хашира и много яд ме фана, като да разбрах, че всъщност е мъртъв. Но да продължаваме към Томиока. И причината, поради която той става хашира, е просто за да не позволи повече невинни да загинат, както сестра му и най-добрият му приятел. Като и неговото водно дишане е едно от първите дишания, като той е един от най-класическите и универсален стил. Като и накрая дори успява той самият да развие своя собствена техника, а именно 11-та форма на водното дишане. И като цяло той е водната хашира и той е включително добра, поне според мен. Като неговите силни страни са, че той успява да открие. Той успява поне, доколкото знам, да отключи този маркер, още това не го няма в анимето, но го има в магата, което е лошо за него, но и добре, тъй като ще успее да победи. И има изключително стабилен и хладнокръвен боен стил, който му позволява да е изключително добър в битките. То участва в битки с Аказа, Музан и оцелява просто до края. Тоест, след приключването на анимето, той би трябвало да си остане жив, поне до 25, тъй като отключва шибаната маркировка, която като навършиш 25 години ти е баба майката. Като и той, нали, според тази статистика е много добре балансиран, но просто няма чак толкова нужната сила. Смисъл, той е изключително пъргав, изключително гъвкав, изключително добри удари с мечовете, като цяло е много добър войн, но той просто няма нужната сила, за да направи тези щети, които другите могат, като например моят най-любим Ренгоку, хашира на пламъка. И в момента съм сигурен, че ако някой е гледал Demon Slayer, му идва да заплаче. Та историята на Ренгоку, на моя любимец, и от сега ви казвам, той ще е на първо място. Та неговата история е, че той е роден в семейство на хашири, баща му е бивш повелител на огнената хашира. Ренгоку тренира сам просто и вярва в честта, като и той става хашира, за да защитава морал, чест и като цяло всякакви такива ценности, не заради кой да е друг, а заради неговата майка, тъй като тя го е накарала още от малко той да обещае, че каквото и да стане, той ще използва своите сили, за да може да помага на тези, които са слаби и не могат да направят, просто не могат да защитят сами. Като и накрая на филма с влака ние го виждаме как той умира, обаче не знам за вас, но на мен просто ми остана от тогава най-любимата хашира. Не заради друго, а показа качествата, които аз най-много обичам, а именно буквално пича до края на смъртта беше с такъв боен дух, с такава аура, нали, както мога да го наречем, и с такива умения, които просто ще ми се да не го бях убил или така и да го бях развили още повече, но уви. Иначе специалното му дишане е огненото, като той се съчетава с директни мощни удари, които са вдъхновени просто от традиционен самурайски стил. Като и неговите способности са без белег, защото, нали, той умира, с смайваща сила и скорост и прецизност. И най-вече невероятен боен дух,
който буквално го прави моя най-любим. Не силата, не скоростта, не уменията, а този боен дух, който той има. Заради това нещо той просто ми е любимата Хашира. Като и той се бие срещу Аказа и почти го убива. Обаче не успява, но все пак умира геройски, с усмивка и щастлив, че е направил майка си горда. Не знам буквално, но всеки фен на Demon Slayer буквално е ревал на тази сцена. Буквално е ревал. Гарантирам ви, смисъл. И аз издържах сълзите и то много трудно на тази сцена. Смисъл, това беше брутално. И да, като цяло аз отдавам цялата почест и като цяло моята любима Хашира Ренгоку. А сега продължаваме и към другите. И сега идва може би втората или третата, не знам точно как ще ги поставя, ще видим после. Но ето една от най-любимите ми Хашири. И то точно най-младата. А именно Муичиро. И неговата история е, че той като малък е загубил майка си и баща си по едно и същото време. Загуби майка си, когато тя се разболява тежко, а през това време баща му е отишъл да търси билки, които според него са ще да помогнат на майка му, обаче в изключително лошо време, като и той пада и умира. И остава заедно с брат си, като в продължение на мисля, че 2-3 или може и повече години, не знам, те са заедно, като и неговият брат близнак постоянно е такъв песимист и буквално след като разбират, че дори те са Хашири могат да направят какви ли неща за човечеството, той просто му казва, че това няма как да стане, тъй като те са изключително слаби и няма надежда за тях, освен просто да си живеят кротко. И една вечер Демон се появява в тяхната къща и успява да убие точно това близак на Муичиро, като и Муичиро тогава полудява просто и убива този демон до сутринта. Като и накрая дори вижда как брат му умира и червите започват да го ядат и чува как брат му докато умира се моли за него, за да го защитят и буквално брат му казва, ако трябва да накажат някой от двамата, да накажат него. Понеже брат му може да стане много велик. Като и накрая успяват да го спасят и той точно заради този инцидент, докато става Хашира само на 14 години и буквално най-малата Хашира, той обаче губи спомените си за това, понеже той ги е потиснал и буквално е станал като брат си, само с идеята да спечели и да се изпълни дълга. Буквално бая време е бил безчувствен. Като и неговото мъгливо дишане е съчетавам просто с изключително бързи и неочаквани атаки, които буквално за секунди объркват врага, като и той успява да победи едно от най-силните луни, съвсем сам. Като и дори отключва точно този маркер, плюс че побеждава точно тази горна луна 5, а именно Гьокьо, като цяло успява сам да победи само на 14 години петата най-силна луна. А това би трябвало да се води, нали, ако вкараме екрана на демоните, той се води 6-тият най-силен демон в целия свят. Като той участва в битки и също така, нали, той се бие с Кьокушибо. И той е просто лично според мен, нали, според хората, които са казали това, е гений с огромен потенциал, но е млад и се жертва изключително рано и буквално пича на 14 годишен заради този шибан маркер му стават 11 години живот. Ако е жив след побеждаването на края на демоните, не знам, аз съм чел магата, просто ми казали горе-долу какво се случва и не помня много. И време е да видим за третото място, а именно Санеми, Хашира на вятъра. Като лично според мен той има една от най-интересните истории, заедно с неговия брат Гения, който се приготвя да стане Хашира, обаче няма специално дишане. И двамата загубват майка си, като Санеми всъщност трябва да убие тяхната майка, понеже тя е превърната в демон и тя буквално избива всичките им братя и сестри, оставяйки жива само него и Гения. И накрая дори той убива майка си, а Гения отива и вижда как трупа на майка му се изпарява от слънцето, понеже както знаем демоните са слаби заради слънцето и буквално той появили се, те ще умрат. И докато прегръща трупа на майка си, Гения проклина Санеми. И след време разбира грешката си, обаче те не са в много добри отношения до толкова, че Санеми за малко да го убие. Точно за това той просто става изключително яростен и просто от повече ще му ще тия бе мамата.
като и неговото специално дишане е лично според мен най-здравото дишане, като създава диви и хаотични разрушителни техники, които буквално повалят враговете му за има 2 секунди. Като и би трябвало и той да е отключил, не знам, не съм проверил още, но би трябвало той да е отключил маркера и има изключителна физическа издръжливост, може би в това той е най-добрият, като и той се сражава с Кьогошибо и Музан и оцелява. И той има изключително боен стил, буквално наподобяващ на звяр, способен да се справи срещу всеки и доколкото знам, той има специална кръв, точно както при брат му Гения. Ако не се лъжа, брат му Гения може да приспособи уменията на демон, като буквално изяде някоя част от него и буквално става едно към едно като тему за известно време. А той има специална кръв, при която ако демон охапе и като цяло изпие от тази кръв или поне я близне, това би трябвало да може да го убие или поне най-малкото да отслаби изключително много демона, понеже това е тяхна някаква специална свещена кръв. Така и не разбрах защо. И сега най-силната хашира, за която сигурност няма спор, а именно Химеджима. Хашира на камъка би трябвало да се води. Не помня вече, гледах аниме за последно преди 3 месеца. Историята му е, че той е човек, който се е родил сляп. И буквално той е живял в храм, в който е гледал деца сираци и като цяло е създал огромно семейство и е бил такъв слаб, с неголяма мощ човек. Обаче една вечер, тъй като едно от децата нарешило забраната и останало до късно и демон го фанал и за малко да го бие, затова детето е предложило да му даде всички деца, където са вътре, за да може да спаси своя живот. Буквално точно това прави, предава ги, докато бяга. И какво става? Влиза самия демон вътре и гледа, нали, господин Хашира на камъка. И той буквално пред него, нали, той е сляп, не мога да види, но буквално господина просто им каза да застанат зад него и той ще ги пази, обаче децата се страхуват и всичко и започват всеки да бяга с живота си, като никой просто не разчиташе, нали, на господин Химеджима. И той буквално ги убива, като само най-малкото момиче, понеже тя си вярва, нали, на своя учител, баща, и той буквално за първ път се пречупи и започна да атакува демона, като и го удряше до изгрев просто. И от тогава животът му е обърнат, но за щастие успя да стане хашира и да се издигне. Да, това е като цяло за самото аниме. Ето и списъкът според мен, коя е най-добрата хашира. Лично за мен това са моите гледания, моите предпочитания. За мен най-отгоре е Ренгоку, не заради друго, а за самият му боен дух и това, че защитава ценности, в които вярва и в които вярваше майка му преди да почине. И той според мен се бори достойно и е защити. Смисъл, това е показано, че човек винаги трябва да защитава това, в което вярва. Ако вие искате каквито и да е видеа, само моля напишете долу в коментарите и евентуално, ако някое видео ми хареса, ще се радвам да го направя. Независимо, нали. И така спечеля повече, тъй когато нямам идеи за видеа, ще мога да си открадна от вас. Ето, технически не кражвам, няма говорим толкова. Но, да, като цяло, това видео излиза, аз през това време започвам да работя към специалния клип, за който в момента ще се старая. Това беше и чао-чао!